Продължаваме със следващата тема. Днес раздаването на хранителни помощи за най-бедните варненци започва днес, както казахме и по-рано в предаването. Близо 15 000 души се очаква да получат своите пакети с хранителни продукти от първа необходимост. Повече за раздаването на помощите, както и за подготовката на спасителите за предстоящия туристически сезон. За това ще говорим следващите минути от предаването с господин Илия Раев, председател на областния съвет на БЧК във Варна. Добро утро, господин Раев. Добро утро. Раздаването на безплатните пакети с хранителни продукти за нуждаещи се във Варна е една от основните теми напоследък, за които ни звънят зрители почти всяка сутрин. Но ето сега имаме възможност вече да ги информираме. Защо всъщност се забави раздаването на помощи тази година? Това не е грешка на Българския червен кръст, който чества тази година 140 години от своето създаване. Честито, държа да го кажа, под патронажа на президента на Република България. Всяка година, за съжаление, така наречените поръчки, които обществени поръчки се приемат, да, има жалване и ние в момента раздаваме помощите от 2016 година, не и 17-та. От 2016 година. Жалване? От кого жалване? Ами от тези, които се записват да изпълнят поръчките. Един е дал по-малко, другия е дал по-вече за... И се получава една каша. Килограм грах и така нататък. И в момента текат процедурите за 2017 година. Дано да няма нещо лошо. Защото ние в момента изпълняваме втория транш. И 15 000... 683 лица по памет ще получат помощи сега, тази година. И това са 360 тона, които ще се раздадат на хората. Са 7 вида храни. Грах, мед, бисквити и така нататък. Основни така продукти. Нататък. Да. Искам да кажа, че всичко това в една торба е 16 кг, 350 грама. Което е много трудно за носене, по принцип. Да. И представлява проблем за хората. Особено за по-възрастните. Да, обаче сега внимавайте. Януари месец, когато раздавахме първия транш, тогава за един човек помощта беше 56 кг. Охо. Тогава имаше 10 продукта и раздадахме около 567 тона. Казвам нарочно числата килограми и тонове, за да разберете доброволците на Българския червен кръст какво правят, за да могат да раздадат, да помогнат и така нататък към тези хора, които нямат храни. И в края на краищата ние се справяме с това нещо, защото от днеска започваме до 4 май. В чертите на Варна разкриваме днеска, от утре и други ден разкриваме в областта. Общо 4 във Варна пункта и 11 във. На 15 места ще се раздават продуктите. Информацията във всяка община има списък къде, кога. Работното време е сутрин от 8.30 до 12.30 и е указано всяка община къде се раздават помощите. Също и в Червения кръст има, а също и листовки сме пуснали, да знаят хората къде и какво раздаваме. Все пак малко да изпреварим, да кажем къде са пунктовете във Варна. Специално във Варна, четирите пункта. Във Варна единият пункт е в Аспарухово, единият е Чайка, Приморско, но пак ги казвам, трябва на Владислав Варненчик, трябва да се дадат точните места. Общо взето се стараеме, където сме раздали предходните години, от общините да получаваме съдействие на същите места да бъде, за да могат гражданите да знаят. Искам само да ви информирам, че критериите, по които се раздават тези помощи, те не се определят от Българския червен кръст. Определят се от Агенцията за социално подпомагане. Ние фактически, повтарям, доброволческия труд, който нашите доброволци сортират, пакетират, преят и така нататък, раздават на хората. Това е един много продължителен труд за нашите доброволци. И ви знаете, те варират от ученическа възраст до по-големи възрасти. Но така или иначе, ние сме доброволческа организация, Българския червен кръст, зато и раздаваме тези помощи. Само да се вмъкна тук, че ние веднага почваме от утре и нова инициатива за децата във Варненска област, които нямат парички за обяд,
започваме да събираме с магазините на СБА парички. Само без търговските марки. Добре, ще помогат, да? И те да получат нещо, хората в край на краища, като помагат. Пак, СЕМ съдят, помагат. Така, че да. Добре, няма да кажа за другата верига. Но да. Те или иначе, ние в момента храним 95 деца тая година, 70 учебни дни, които нямат пари за обяд. И аз съм гледал преди години как на едни деца носят закуски, на които родителите имат възможност. 10 часа идва камионетката, дава на едните закуски, другите стоят и ги гледат, защото няма парички за тях. Така че ние сме се погрижили тези деца, които са в неравностойно положение, съответно сега да могат да получат топъл обяд 70 учебни дни. 95 деца във Варненска област. И това го правим всяка година с помощта на други марки, за които ми казахте да не казвам марки магазини, но с други марки магазини го правим, за да може чрез тяхната помощ. Аз прекарвам варенци, като видят каса на Българския Червен кръст, прозрачна, запечатана. Просто нека да си пуснат нещо, стотинка, книжна хартийка, левче, нещо друго и така. То вече левче няма книжно. 2 лева да бе, 5 лева да бе, защото тези пари, ако не са повече, ние няма да храним 95 деца, ние ще нахраним 115, 120. Окруждащите. В зависимост от парите ние правим и това нещо. Което е изключително благородно, наистина. Да се върнем обаче отново на раздаването на хранителните помощи. Казахте, вие не определяте критериите не. От Българския Червен кръст, но все пак да кажем, кои хора имат право да получават подобни помощи? Значи критериите са 9, под които се получават хранителните помощи. Един от критериите е примерно да са получавали помощи по енергийна подкрепа. Това е за сметките за тока и така нататък. Там е изчислено кой е в неравностойно положение и съответно е подпомаган по този профил. Другото е самотни майки. Да. Третото е деца в първи клас, които има в неравностойно положение. Четвъртото е майки, които отглеждат деца, но как се казва, които не са техни деца, но ги приемни семейства. Приемните семейства. Приемните да. Семейства. Така че по различни категории, които агенцията се е направила и съответно със службите във Варна, се гледат всичките тези хора, кои имат право. При нас пристига един крайно окончателен списък, по който списък ние отиваме в тези пунктове и съответно срещу лична карта да. Се раздават храните. Сега, ако останат някакви храни, някой не ги получи. Примерно информацията може да е стара, някой може да е починал, светла му памет. Съответно, остават някакви храни. Те се информира агенцията и съответно се разпределят в институции с тяхно съгласие, където има социално слаби хора. Но всяка година държа да кажа, че критериите, за които говорихме, мисля, че и ваш зрител беше попитал веднъж по вашата телевизия, как се раздават, ако примерно той е бил записан миналата година. Имахме и днес зрителски въпрос. Спомня се, че имаш такъв зрителски въпрос при вас. И аз обяснявам, че всяка година критериите са различни. Зато е добре човека, който е, да се получи в годината, когато му се полага. Да. След това той губи право и трябва наново да кандидатства, съответно, да. По критериите, които са обявени. А ако не се е записал за първи транш, сега за следващия? Значи, тук не бива да обяснявам аз като специалист, защото съм от Червения кръст, но най-добре е да отиде в службите социално подпомагане, във всеки там, да, всъщност район има, да. И съответно да му дадат най-точно указание, защото може да има и някакви вратички, където да помогнат на хората, защото все пак нека да кажем, че това е Европейски фонд за подпомагане на социално слаби хора с храни. Така че не е без значение. Има семейства, които 2 лева значат много за бюджета им да. В днешно време. Със сигурност. Абсолютно е така, господин Раев. Да кажем всъщност до кога ще продължи раздаването? До 4 май. До 4 май. От днеска почва и до 4 май, повтарям, от 8.30 до 12.30 в пунктовите, които са обявени в общините. Така че достатъчно време. Дай Боже, следващата година всичко да е нормално,
да няма възражения по обществените поръчки и да можем по-бързо да ликвидираме. За да може и хората да си получат. Защото в крайна сметка от това нещо страдат и хората. И един отрицателен авторитет идва за Червения кръст, като че ли не ги приемем те ишмари, да не се раздава на време и така нататък. Да. Не, не зависи от Българския Червен кръст. Това се зависи от агенцията, която съответно жалват се хората там, преминава се през процедури и чак тогава вече има възможност ние да помагаме с нашите доброволци. Казах ви, 16 кг и 350 грама след малко ще една поговорим, турба днес, а януаря беше 56 кг. След малко ще поговорим за доброволчеството, но ето хубаво е, че сте тук и наистина ги обяснявате тези неща, за да може и хората да ги знаят. Днешният ни разговор всъщност така го разделяме на две основни теми. Спасителите, курсовете за спасители тази година, с наближаването вече на туристическия сезон, очаквате ли отново да има глад за кадри по плажовете на Варна и как вървят курсовете като цяло? Той водно спасяване, използвам българската дума, си го дъвчим всяка година. Едно искам да известя. Спасители във Варна и в България има достатъчно обучени, всяка година нови, както и от предишните години, стари, които се сертифицират и така нататък. Ние до тази година сме обучили 37 човека до този момент. До този момент. Общо обучаваме около 95-100 човека на година нови спасители. А заверяваме книжките, сертификатите на хората, които могат да упражняват тая професия. Защо заверяваме? Някой може да напълне и през зимата и да не може да покрие нормите, защото има норми за колко секунди трябва да преплува 100 метра. Да. По най-различни причини ние заверяваме тези сертификати. Миналата година сме заверили 610 сертификата. Значи и 100 човека сме обучили 700 спасители. Айде сега, за Варна 700 спасители са абсолютно достатъчни. Ама абсолютно достатъчни. За цялата страна от Резово до Ели Карейси, до другата граница, са от порядъка на 1300. Така че за Варна бройки са добре. Въпросът е защо винаги има оплакване, даже има приказки се чуят, от Украина ще докараме спасители. Както с кадрите в туризма до там, от Украина. Как ще ги докараме от Украина тези спасители, като техните документи не важат в България? А документите, които Българския червен кръст издава, важат в целия Европейски съюз. А в страни извън Европейския съюз важат? За Европейския съюз твърдо важат. Твърдо за другите страни малко там преговори на място. Ето тя Украина не попада така или иначе. Само ще ви кажа, че в Майами ходят наши хора с наши документи и работят. $2500 на месец. Нали, едно е тук да им дават 5-600 лева на спасителите. Друго е 2500 долара. И сега вечната колизия между концесионерите и българския червен кръст. Няма спасители. Има спасители. Няма грижа, няма внимание към спасителите. Всъщност казаха, че тази година малко повече пари ще дадат на спасителите. Ами нека да дадат между 1000 и 1400 лева. Да има една заплата за този труд, който те, нашите спасители, по 12 часа, по 8 часа съхнат на слънцето. Това да пече цял ден, това слънцето убива. Ни им дават навсякъде минерална вода. Един спасител трябва да пие 3 литра минерал. Трябва да им се дава безплатно облекло, две гащета, две фанелки, оборудването. Има много социални неща, които трябва да им се дават. Пътните до пътуването и така нататък. Ако всички тези критерии се изпълняват и кесиите се развържат малко, с внимание и любов към спасителите, ще спрем да говорим, че няма спасители. Да. Аз ще ви кажа, че тук е съвсем наблизо, като отивам по плажовете. Ако вземат 700 лева момчетата, 800 лева е добре. На Златни пясъци отрегулиран терен. Да не казвам, и на много други места има отрегулиране, но на много места има малко пари. Трябва да се засили вниманието на концесионерите към спасителите. Да бъдат мотивирани по някакъв начин. Защото аз ще ви кажа нещо друго, което може би ще бъде интересно за варненци. 22-та година Варна е обявен за курортен град. 26-та година са открити морските бани. 28-та година е създадена първата команда, която
поема функциите с червени облекла, облечени хората. Това са били рибари и от рибарското училище във Варна са били събрани хората. Дадени им са 3 лодки рибарски, с които да охраняват. Така почва всичко. Идваме до 63-та година, когато се отдават 546 човека. На следващата година, 64-та година, правителството Сасука взема решение за създаване на водно-спасителна служба към Българския червен кръст. И от 64-та година до сега Българския червен кръст има методика по обучение, методика по сертифициране и много-много други неща. Ние сме членове на европейски организации и така нататък. Така че ние имаме много натрупан опит и някои се опитват да издават сертификати, да издават документи, като на украинци и други, за спасител. Аз моля съответното министерство, което проверява тези неща от София, като минава на проверки, нека да ги гледат кой ги издава и да ги глобяват, ако не са точни документите. Тоест, разбираме, спасители има, добре обучени спасители има, но не са мотивирани. Абсолютно. Това е големия проблем. Големия проблем. Не, че няма спасители. Не може едно 600 души спасители, 700 с новите, за Варненска област да не стигат. Е, не може. Няма как. Което е почти, даже е повече от половината от това, да, което казахте, останалите в цялата така, страна. Така, няма как. Значи проблема някъде другаде трябва да се търси. Във формите на възнаграждение, всичките форми да са легални, да не са и така нататък. Да поговорим малко за доброволчеството. Ни остана много време, да, обаче. Как се развива то у нас? Все пак БЧК е организацията, в която членуват най-много доброволци. Ами ние имаме много особено внимание към доброволците. Аз вчера ще ви дам един пример. Две наши деца, 10-ти клас съм мисля, но с якетата, с униформата, с всичко, с раниците си за първа до лекарска помощ, отиват в Девня, в КАТ, там на място, в МВР, ще им изнасят лекции по първа до лекарска помощ. Часа е 11:30. Тръгват, правят 5 метри, се обаждам нашата директорка и питам, бе, нашите деца, които отиват, дадахте ли им по един сандвич? Забравихме. Веднага, в рамките на 5 минути, по една количка, по един сандвич, трябва да има внимание към доброволците, както към спасителите, за които говорим. Точно за това, за което говорих. Разбира, внимание трябва да има. Тоест, нашите доброволци, ние имаме 500 деца доброволци във Варненска област, които имат и младежки клубове в цялата област. Те са първи, когато стане някъде. Нека да си припомним Аспарухово. Да. Първи бяха противопожарната охрана, втори бяха БЧК на място. Е, това е положението. Как се прави това нещо толкова бързо и така нататък? Но нашите деца всеки ден имат тренировки, имат учения. Майя, младежки авариен екип. Първенци в София вземат първо, второ място постоянно. След това Дербак, доброволен екип за работа с бедствия, аварии и катастрофи. Абсолютно същи, те са по-големите вече. И като започне след това първа до лекарска помощ, започнеш всичките водно спасяване, започнеш кръводаряване, различните неща, които върши Българския червен кръст, помощ на хората. Ние имаме 80 души домашни грижи. Помагаме безплатно на 80 души цяла година. Цяла година. И чакат още хора да се запишат вътре, но няма места. Тоест, това ви го разказвам, защото навсякъде има доброволци. Във всичките тези видови дейности, които ви изказах, има доброволци. Въпросът е, че държавата няма закон за доброволчеството. По време на Аспарухово, когато беше на унението, имаше и наказани хора, които от работа бяха отишли да помагат за бедствието. Наказани за това, да, че са. Да. Българската справедливост край няма. Много странна тази българска справедливост. Много е странна. Много е странна. Да помагаш и да те наказват. Да накрая да те накажат. Благодаря ви за този разговор. И аз за информацията ценната, която дадахте и на нас, и на нашите зрители. Желая ви успешна работа и успех в начинанията за напред. Благодаря и на вашите зрители.